Ако имаш много страхове, ако не можеш да излизаш от вкъщи, ако се страхуваш да шофираш дори, ако си постоянно тревожна, всичко това е негативна енергия, която си натрупвала с годините. И аз мога да ти помогна да я освободиш чрез енергийна терапия. Помагам с енергийни рейки сеанси, това е божествената енергия. Провеждам ги както на място в град Варна, така и от разстояние. Помагам и чрез леене на куршум, който метод също толкова помага и изчиства човека. Облегчението от сеансите се усеща още на момента. Не си заслужава да продължаваш да страдаш. С радост бих ти помогнала да почувстваш успокоението, облегчението и да живееш щастлив живот. Може да ми пишеш на Viber, WhatsApp или на посочения телефон, за да си запазиш час при мен. Бъди благословена и се грижи за себе си.